Миче, дай една усмивка. Там да не му хватиш на вестника. Няма на вестника. Вестника тя е. Аз съм в интернета, ще така кача сега. Аз съм по интернета. Сега ще качи до вечера, ще те гледа дъщеря ти. Ма няма го въргава да го снимем и него. Това приятел. Въргава голям майстор обаче. Много хубаво.